Татьяна Гербова. Заповядайте. Здравейте, много благодаря за тази покана. В първи момент, когато бях поканена, казах, аз имам отношение към опазването на паметниците в България. Какво общо отношение, какво общо имам, аз не работя на територията на Варненска област. След това се оказа, че миналата година намерих едно съкровище. В него има един прекрасен пръстен с Ерус. Вторият такъв пръстен с Ерус е намерен в Одесос и се намира в нашия археологически музей в София. Така че може би ще се окаже, че както в древността Одесос е сбил неразривна част от събитията в гетската държава, така може би сега ние по някакъв начин сме обвързани. Бих искала да кажа, че сложих това заглавие на моя доклад, именно защото ние чухме една прекрасна лекция на Христо Смоленов. Чухме проблемите, които представи Владо, и виждате каква голяма е разликата между това, което ние можем да разкажем, да го разкажем в лекции по света и у нас, това, което е свободата на нашата мисъл и нашите мечти, и реалността, когато става дума за това с какви проблеми трябва да се срещаме. И големия парадокс, че когато ние в чужбина разказваме колко сме велики, когато дойдат хората и искат да се убедят в това, виждат много, много малко от миналото величие на България. Така че за мен нашето самочувствие за миналото сега трябва да се превърне в такива мерки, които да покажат, че ние имаме същото такова високо, професионално и менеджерско отношение към нашите старини, каквото те заслужават. Иначе ние само можем да покажем, че с нашето отношение има огромен спад в нивото на цивилизацията между някогашните години и сега. Затова аз казах шанс за България, шанс за бъдещето на България, защото аз вече 30 години проучвам детската столица или Националния археологически резерват в Боряново. Мисля, че това е единствената столица на гетите. Тя по своето значение е равностойна на Плиска и Преслав за по-ранния период от развитието на българската държава, също с традиции и в българското средновековие. И трябва да ви кажа, че толкова много са наболели проблемите, че аз бих искала да ви представя накратко какво представлява Боряново, какво ние намерихме и всъщност какво се случва и какво вече 20 години не може да се случи. Така че към това, което предложи всъщност Владо Славчев, аз ще добавя много още виждания за това какво би трябвало да направим, за да може нашите паметници на много по-оперативен порядък, много по-професионално да се превръщат в част от нашия живот и да спомагат за нашето действително развитие. Всъщност това е Боряново, един невероятен комплекс на 50 км на юг от Дунава. Това е една въздушна снимка, която може да видите, че това е една от най-големите концентрации на археологически паметници в България. На тази карта може да видите долината на река Крапине с комплекс от светилища, включително и могилите, тракийските могили на столицата на гетите, на вълците, които са групирани така, че, както се оказа, представляват отражение на отделни съзвездия. Боряново е национален резерват. На територията му се намира последният български паметник, включен в листата на ЮНЕСКО, 85-та година, което само показва как ние сме се откъснали от една голяма цел да номинираме и да представяме високите стойности на нашите паметници чрез обявяването им за паметници на ЮНЕСКО. Тук може да видите, че ние имаме натрупвани от няколко епохи, но разбира се, най-забележителната е столицата на гетите. И това е единственото място, не само в България, където всички могат да се разходят сред античния тракийския град, тракийските светилища, да посетят тракийските гробници. Другото нещо, което е много важно, че ние тук имаме запазани едни уникални напластявания на няколко религии. Ние имаме един огромен проблем, това е бюрокрацията, която е некомпетентна в Министерството на културата и в същото време взима решение, като нямат нищо общо с стойността на паметниците. В същото време ви
кажа, че и територията на резервата, който има 2000 декара обработваема земя, се обработва, няма да казвам от кого, този човек не плаща нито една стотинка за това, че обработва държавната земя, получава европари и също години наред ние не може да се позволяваме да получаваме тези средства, които той трябва да плаща, ще отново за дейност по резервата. Тоест, ние сме една парадоксална ситуация, в която виждаме как един резерват се източва. Казвам го това, защото това е обратният случай на случаите, когато казваме няма пари. Тоест, пари има. Основното е нещо, че в България, аз съм предложила и на Велислава Кръстева, нека да се направи една оценка. Какви приходи се получават от посещенията на археологическите обекти в България? И да видим колко след това държавата дава обратно за тях. Никой не е направил такава сметка. Защото някой като свещари бихме могли да реинвестираме тези средства, до които те до нас не стигат. Други сигурно имат нужда да се развиват, нека там да се налеят средства, за да могат тези обекти да се развиват. Тоест, ние сме в една парадоксална ситуация, в която генерираме огромни приходи, никой не знае къде отиват и след това се казва, че за наука за култура няма пари. Аз само искам да ви покажа Муртаковата могила, защото, както ви казах, аз започнах разкопките на тази знакова за българската и тракийска история могила преди 20 години. Нито една година, освен първите години, аз не съм имала възможност да продължа тези проучвания. Всяка година пише мотивировки, нищо не се случва. Миналата година господин Симеон Пешов ми предостави средства, т.е. не средства, а багер, с който мисля, че открихме нещо, което може би просто е било време и съм си го отработила като откритие. Но то беше свързано с питката да се провери какво има в центъра на тази могила, за която виждате геосизиката. Какво открихме? Ето е кухината, в която, когато започна постепенно да се отваря пред нас и вътре, в кухината, която представлява отпечатъка на едно дървово съдъче, намерихме невероятно златно съкровище. Стойността му е изключителна. То се отнася към втората половина, четвърти век преди Христа и за пръв път превърна в реално събитие, за което са писали античните автори. Това е истината, че гетският владетел Котела, който управлява в това време, е съюзник на Сливи II Македонски, дава своята дъщеря Меда за негова съпруга. В същото време, това е времето, когато Филип Македонски влиза в Одесус и е посрещнат от гетските жреци с музика, които, бих казала, отаяват неговите желания за воинственост. В това съкровище, както ви казах, ние намерихме пръстен, идентичен с пръстена в Одесус. Намираме диадема, която е абсолютно уникална, няма друга в света. Намираме невероятни накити. Ето, може да видите, това е в един невероятен стил, който е характерен за тракийските и скитските земи и колонии. Показахме съкровищата в Копенхаген и то беше прието невероятно.